Скъпи приятели, имам удоволствието да ви приветствам с добре дошли. И преди да поканим нашите прекрасни младоженци обаче, имам удоволствието да ви представя още един много важен човек на това прекрасно семейно тържество. Един човек, който всички булки уважават. Един човек, който всички булки обичат. Скъпи приятели, това е свекървата. Вашите аплодисменти за свекъра и свекървата! Аплодисменти за семейство Христови! Днеска ще я наричаме накратко маминка. Тук е момента, скъпи приятели, с аплодисменти да поканим родителите на булката. Семейство Аврейски! Казваме честито! Има кой да захраня младоженците, има кой да даде и чашките с вино. Нека с аплодисменти поканим Пенка и Здравко. Веки семейство Христови! Още бурни аплодисменти за нашите прекрасни младоженци. Ще има ли? Малко аплодисменти за най-красивата булка ще има ли? За госпожа Христова! Малко аплодисменти за най-готвения младоженец господин Христов! Скъпи приятели, днес Пенка и Здравко, вече семейство Христови, сключиха своя граждански брак. Мило семейство, от днес вашите две пътеки се сливат в една. Чиста. Носи се поверие, че който мине под тази трицветна дъга и си пожелае нещо, то непременно ще се сбъдне. Бяла е дъгата. Бяла, като бялата рокля на булката. Чиста. И бяла е днес душата й. В бяло е обичта. В бяло е радостта. Бъдете не само добри съпрузи, но и добри приятели. Делете с искрени очи и хляба, и леглото. Червената лента е символ на любовта. Червена е дъгата. Червена като кръвта. От днес кръвта на двата рода се слива в едно, за да се даде начало на едно ново поколение. Синята лента е символ на мира. И нека децата ви волно растат под синята дъга, под мирното небе на България.
Я изгрей ти ясно слънце, да огрееш двама млади, неженени, дето искат да се оженят, дом да създадат, шарени люлки да люлеят, дребни дечица да милуват, да добруват. Нали ти рекох, момина мале, не гради нова градина, не сади цвете всякакво и не слушай мома хубава. Мила мале, дойде време, сватове ти дойдоха, цветето ти обраха, а пък и мома ти взеха. Я излез, момкова мале, да видиш какво добро иде. Син ти иде, мале, снахица ти води. До вчера беше здрав кол малък мъж. На скут го държеше и ожулено коляно с целувка лекуваше. Но сега я какъв мъж е станал. От теб се отделя дом да създаде и стопанка до сърце да избере. Уважаемо семейство, в този момент вие ще бъдете захранени с питка, направена с любов от майка Петя. Първата хапка, разбира се, е за булката. И нека това да бъде последната лъжа между снаха и свекърва! Втората хапка е за младоженика. Пожелание на майка Петя да е пълен живота ви като хляба и да е сладък като меда. Излъган беше и нашия младоженец, нищо че му е майка. А сега, мило семейство, от виното на татко пони отпийте, а неговите пожелания са да съберете здраво и силно семейство, както от векове е силно виното на здраве и до дъно. И внимание! Който се чупи първи чашата, той ще удари по масата! Еми, Здравко, няма да удреш по масата. Булката ще удря по масата.